Тези истории са потвърдени от археологически доказателства. Някои са митологични интерпретации, но те прекрасно илюстрират как тракийският свят е възприемал космоса, природата и живота. След залеза на тракийската цивилизация, култът към Бендида не изчезва. Той преминава в християнския контекст, като най-ярък пример е Света Марина. Нейният празник на 17 юли съвпада с времето на древните бендидии, а много параклиси на Света Марина са построени върху старите тракийски светилища. Така Великата майка продължава да пази българската земя, макар вече под ново име, но със същата сила и влияние. Бендида е повече от митична фигура. Тя е символ на свързаността между хората, природата и космоса. Почитайки скали, пещери и извори, ние всъщност пазим живата памет на Тракия, култ, който пулсира в сърцето на Балканите и е неразделна част от българската културна идентичност.